Тъмен ден, мрачен ден бе тогава на светът. Плачеше и ходеше и кръста носеше. Плачеше и ходеше и кръста носеше. Приковаха го на кръст с двамата престъпници. Транен венец положиха на главата му. Транен венец положиха на главата му. И кръвта му капеше подня труден тежък час. И тогава проговори: таз кръв е за вас. И тогава проговори: таз кръв е за вас. Що сведали ни на него заради тази свята кръв, нищо друго той не иска, сърцето си дава. Нищо друго той не иска, сърцето си дава. Ако иска някой да дойде след мене, нека се отрече от себе си. Нека вдигне кръста си и така нека ме следва. Защото който иска да спаси живота си, ще го изгуби. А който изгуби живота си заради мен и за благовестието, ще го спаси. Понеже каква полза за човека, ако спечели целия свят, а изгуби живота си?